45, 47. Това е в евро. Този е 120 000 евро. Най-сложната компликация в часовникарската професия. Шанса да излезна от тук с часовник е просто голям. Що си го причинявам това всеки път? Тъмно задълва някой лев. Малко по-различно видео днес. Намираме се в KK Studio и днес с Калоян ще си говорим за часовници. Ти точно с какво се занимаваш, да кажем на хората? От 20 години се занимавам с ремонт на часовници, от няколко години се занимаваме с доставка и продажба на часовници втора употреба и чисто нови по поръчка на наши клиенти. И общо взето работим с 26 швейцарски марки, среден клас до максимално високите класове. Този часовник е лимитирана серия от 600 бройки в света. Ако е пълен комплект с кутии и оригиналните си документи, този часовник има, да кажем, стойност в днешно време, на днешните пазарни цени, около 42-45 хиляди евро. Ако му липсват кутиите и документи, че някой ги е загубил или поради една или друга причина часовник е сменил много пъти собственика си, се правят, някои фирми предлагат екстракти на официалните документи, ще го покажем по-късно. Тогава часовник от такъв тип има стойност от 36-38 хиляди. Ако пък съответно има часовник, който му липсват документите и поради хикс причини фирмата казва, че той е в особен списък, той съответно има коренно различна стойност. Затова и към всички ваши почитатели, които ще гледат вашия канал, не гледайте цената, а какво има като добавена стойност, защото има изключително много фалшиви документи към часовниците, които се правят в момента. Примерно към Rolex, на всеки един часовник няма значение от годината до 2020 година, фалшивите документи струват между 150 и 250 евро. То без пари. С една дума, някой ви краде този часовник от вашата ръка, отива при човек, който се занимава с това нещо, правят му документи и това нещо, за съжаление, вече няма как да бъде проверено даже от Rolex. Пишете на Rolex и те не ви отговарят, което го прави един сериозен проблем в бъдеще. А иначе ти каза, че това са лимитирани бройки, които произвеждат. Затова и часовниците са добра инвестиция, защото си държат цената от времето. Моят съвет е следния. Не гледайте цена, гледайте марка и дългосрочност. А защото това, ако си го купиш от AP, колко струва? Това конкретно не можеш да си го вземеш от AP. Да, това знам, че е много трудно да си го вземеш от AP, но... Ето да кажем съвременни модели, които ги има. Този синия? Този синия е колекция, която продължава да я прати в момента. Но чакането за такива часовници е огромно. AP е марка, която произвежда около 25 000 броя часовници на година, което на пазара в днешно време е една нищожна сума на търсенето на инвестиционни часовници. Следователно, за всеки един техен часовник има трима човека някъде, където са наредили на опашката, търговци, крайни клиенти, които искат съответно да го притежават. Примерно ето този часовник, който е 2020 година, е по-скъп, отколкото този, който е чисто нов в магазина. Защото този имате възможност и го вземете сега, а другия е хипотетична възможност. А т.е. каква е разликата в този модел? Никаква. Продажната цена, която е от AP и тази, която в момента... Ще влезнем после и ще го видим точно. Вече точно това е интересното в нашия бранш, че няма значение колко е цената в магазина. Вие не можете да си го купите оттам. Или трябва някой ваш приятел да е много близък с управителя, с менеджера, с собственика, че да се случи това нещо. Или да си купил други неща от конкретния магазин. Доколкото знам, в чужбина така работят. И да, и не. Някои марки имат различна концепция. Ако отидете, примерно, и сте сериозен клиент, който бихте желали да изхарчите 150-200 хиляди евро за един специфичен часовник, най-вероятно такъв ще ви осигурят също. Но ако отидете, просто влезете в магазина и кажете, искам ето този Audemar от витрината, няма как да стане. Тоест, вие купувате и препродавате часовници, нали така? Да. Който клиент да дойде и иска ето такова, т.е. вие му го намерите. Всеки един часовник, който някой пожелае, можем да го доставим до България, клиента да го види физически пред него и да си го вземе. Бързо прекъсваме да благодарим нашия спонсор, който съм си аз, или да бъдем по-точни, моята апликация за трениране, която се нарича FFB. Това е фитнес апликация, с помощта на която вие може да влезнете в желаната форма. Какво точно представлява? След като отговорите няколко въпроса, апликацията ви генерира персонализиран хранителен режим и тренировъчна програма, според зависи както отговори на въпросите, като има програми, които не изискват много време от ваша страна и също така има програми за супер напреднали. Всичко си зависи от това колко свободно време имате вие. Не е нужно да тренирате всеки ден по 3 часа, че да изглеждате добре, и също така не е нужно да се храните по 10 пъти на ден с пилешко и броколи, че да имате преса. Така както казах, апликацията ще ви предостави най-добрия хранителен режим и тренировъчна програма, според зависи от това как ще отговори на въпросите. И в самата апликация има видеобиблиотека, т.е. може да гледате как се изпълняват самите упражнения. Има секция, в която да следите прогреса, т.е. да качвате снимки, колко тежите и с времето да виждате дали качвате му
мускулна маса, дали отслабвате, според зависи какви цели имате вие. Като също така има и рецепти, които са алтернативи на вашите любими ястия, но сготвени по доста по-нискокалоричен начин. И също така от време на време пускам ексклузивни оферти чрез апликацията, но само тези, които са регистрирани, ги получават. Така че който проявява интерес, ще оставя линка към апликацията отдолу в описанието. А за тези, които имате андроиди, сваляте си апликацията от Play Store, отваряте я, взимате си абонамент и директно може да започнете да влизате в по-добра форма. За тези, които имат iPhone, трябва да се регистрирате през уебсайта, който ще е в описанието отдолу. И след като се регистрирате и си изберете абонамент, ще ви излезе прозорче да свалите самата апликация, въведете си данните, т.е. имейла и паролата и може да започнете да използвате апликацията. И сега обратно към тези невероятни часовници. Добре, дай да поговорим малко за това, което е тука. Ето това е нещо, което предполагам хората са виждали. Това е Cartier. Колко беше цената на този часовник? 7000 лева. Това е entry level часовник, нали така? Аз бих казал, че за средностатически българин, който желая да си направи някакъв подарък. И ето тук може да видим една разлика между цени и цени. Ако влезнем в Chrono24, който е най-големия сайт за продажба на часовници и сложим тази референция, можем да видим как се базира нашата цена. Значи ние сме сложили оригинална каишка от марката. Ние сме официален сервис на Cartier. Тази каишка е оригинален алигатор. Ако сме сложили каквато и да е каишка, която е еквивалентна, съответно тя струва 50 или 100 лева, часовника става с друга стойност. Полиран, възстановен. То коя година е този часовник? Годината на производство на Cartier няма как в системата да се види. Ясно. Може да се види кога е листнат модела на марката. Mm-hmm. При часовниците това не е както при колите. Ако часовника е в добро състояние и някой, който се е потрудил, е възстановил механизма в добро състояние, годината на производство няма никакво значение. Донеси ми един Патек Филип от 950-та година или някой Rolex Paul Newman, няма значение, че е лошо състояние. Същото и с Panerai, Breitling, Frankenberg. Това са общо взето трите марки, които най-много се търгуват на българския пазар. И най-надутият за продажби бранд е Custos. Аз ще имам приятел, който е голям фен. Аз честно казвам не съм. Това е много голямо за мен, просто не е часовник, който аз бих носил. За всеки вкус има и производител. Въпреки, че забелязвам, че България главно се носят големи часовници, или поне такова впечатление си добивам. По принцип българските мъже не са слаби. Да. А и по-слабите мъже пак предпочитат да сложат нещо по-интересно на ръката си. Това аз не съм фен, не знам защо хората ги кефи толкова много. Това ми гледа много такъв, как да го кажа, все едно от 1850 година този часовник, такъв вайб ми дава. Просто някакси... Дизайна на тази дизайна марка е такъв. Да. Новите модели, примерно, които са карбонов корпус, доста ги раздвижиха. Ма това е все едно да водим спор, дали на теб ти хареса Mercedes, а на мен BMW. Не, просто казвам, нали, за мен, това аз предпочитам. Аз като цяло, нали, съм фен на IP, а това е предполагам часовник, който бих си взел. В смисъл, дай да споделим за цени, защото, нали, хората не си осъзнават колко пари има тук сложени. Ако сметнем само колекцията от AP, без тези, да кажем, които не знаем техната конкретна цена. Ето ви да кажем 14, 36, 26, 45, 47. Това е в евро, само евро. За тези, които не знаете. А това тук са Rolex-и. Това е Datejust, това е като цяло entry level Rolex. Аз исках да си купувам такъв, тази все още го... 36 мм, мисля, че не е. Не, този 36 не е. Този, който 40 единица. Да, 40 единица, да. Това е към което се бях насочил, защото те вървяха реално около 20 000 преди една година, ако си спомням. Тоест това е, който бих дал на този етап за часовник. Аз смятам, че ако се напънеш малко... ако се напъна... ето това е един по-добър часовник. Да, знам, да. Значи чисто от гледна точка, че той ще запази много по-добре стойността си. С едно малко раздвижване, тук може да сложим бяла силиконова каишка. Не, остава... така е идеален, така е идеален. Ето виж, пак почваме да се връщаме в... На теб ти харесва това, на мен коренно различно. Ама с една каишка ти имаш все едно два часовника. Да, така е, прав си, прав си. Според мен това е твоята марка. Знам, че е моята марка, просто... Даже тази каишка се оказва леко късичка. Аз имам много големи китки, да. Ами и някак си не изглежда толкова голямо. Не знам, може би заради самия дизайн, но... Гледа точен. Ако мога да го махне само, ти се тръгна с него, не за друго. Няма проблем. Пробва ето това. Доста свеж цвят. Това е най-новата колекция. Направиха много интересен цвят на каишката. Пак ще кажа, че не ти харесва, но... Не, това ми добавя. И общо взето стои доста мъжествен като часовник. Да. Въпреки, че е такъв цвят, това право не е мой дизайн. Не е твой? Не, право не е мой, да. Значи мога да поговорим за твой часовник. В смисъл не е да си го купя, просто нали, да споделиш. Аз го чаках близо 2 години, успях да си го купя от магазина, но това е нещо, което не бих продал, защото няма как после да го взема. Патек Филип
Една марка, която аз съм влюбен в тях още с започването на моята кариера в часовникарството. Каква е пазарната цена на този часовник? Пазарната цена е зависимост от годината, но да кажем, че едни 80 хиляди. Пише да го видиш, но да. Според мен даже няма да може да го затворим. Ето и ти нямаш малки китки. Няма стане, майче. Няма стане. Между другото, мислих, че ще е по-тежък. Не знам защо. Значи това е стоманената версия. Да. А има един модел на Патък, после ще ти пратя малко повече информация за него, за тяхната годишнина. Той е 44 мм. Като нарасна канала повече, едни 450 хиляди долара и може да го сложиш на ръката. Нека го видиш отблизо, е коронавично това да го виждаш на видео. Просто детайлите на тия часовници са уникални. Чисто уникални. А, само че не знам как да го махна. Но ма страх да ги барам нещо, че... Що? Да ни го щупа нещо. Няма какво да му стане. Да, да, знам, че няма какво да му стане. Ето просто... ти нещо интересно, което... Да, ти го каза преди малко. Най-сложната компликация в часовникарската професия е минутен репетир. Минутният репетир показва колко е часа, не с стрелките само, а и с звукове. Имаме различна тоналност за час, минути, като четвъртите ще бъдат казани с друга тоналност. А този часовник колко струва? Този е 120 000 евро. Вау! Но понеже ние имаме по-добри отношения с тази марка, нашата цена е доста по-приемлива. Ай, той е златен, нали така? Да. Това дали е златен или е стоманен в часовниковите бизнес няма никакво значение. Ето ти се е така и така си на този фон. Разликата в гърбовете на различните часовници. Един и същи механизъм в различни часовници. Тук ротора е един, тук ротора е златен със специална декорация отдолу. Да викаш 7000 лева, така ли? Да, направо за без пари според мен. Okay. Само че според мен няма да е този часовник. Трябва ти нещо по-интересно. Това Cartier. Пробвай Breitling. Не, не, аз не ги харесвам. Добре, в залата не мога да отидеш с АП. Трябва да отидеш с нещо, което да го чукнеш, няма да те боли сърцето много. Добре, да малко по-скъпо Casio е това, да кажем. Много ми е такъв голям. Някак си е пито пак е голямо, но стои доста по-елегантно по някакъв начин. Не знам как да го обясня. Напълно те разбирам и подкрепям, само че с това нещо, ако отидеш в залата, това е черна керамика. Да. Тя, ако я удариш, може да се пръсне. Синьото е пак керамичен безел. Uh-huh. Ако го удариш, може да се отчупи част от него или да се пръсне целия. И аз съм най-щастливия човек от тази ситуация след това. Така има, няма едни 9000 евро за старт. Ай, супер. Да, защото покупката на часовник не е само веднъж, а и след това има обслужване. Да, колко струва обслужването на самия механизъм? Това е много обширно понятие. Ако часовника е поддържан добре и се ходи на часовникар веднъж на 3-4 до 5 години. Или обслужването е сравнително лесна процедура и ефтина. Но ако си го купил от неясен происход и в него са влизали 10-15 различни човека, за да го пуснат в ход да се движи добре, тогава сервиза може и по 3 да отиде. Ориентировачно обслужването на такъв часовник е около 1200-1400 лева, което според мен за цената на часовника е нищо. А и ти това не го правиш всеки месец. Така сега да поговорим малко за ролексите, защото нали, хората мислят, че това е главната марка, която знаят за швейцарски часовник. Това не е фабрично така. Много хора в момента правят тунинг на ролекс, да. Купуват си стандартна Дайтона, на която допълнително може да се сложи този безел и този циферблат и получава външна визия на часовник от 130 000 евро. А т.е. вие го правите това тук, така ли? Да, в цял свят се предлага тази услуга. Утре ти писва този циферблат, може да си върнеш оригиналния вид или да го направиш какъвто искаш тунинг. Едно голямо но. Тунингования часовник няма стойността на истинския часовник. Нали, това е само външен тунинг, който... Да, но ти евентуално може да си върнеш оригиналните части. Винаги може да си го върнеш. Въпросът е, че ако някой ви предлага готов тунингован часовник на цената на... даже и на 50% на цената на часовника в сайта, това не означава, че трябва да го купите. А каква е цената на този конкретно? Значи всичко зависи от годината и състоянието. Ако часовникът е преполиран, особено за този модел, цената драстично спада надолу. Ако часовникът е действен, никога не е полиран, носен съвсем кратко или изобщо не носен, такъв часовник в момента е около 74 000 евро. А този конкретно, който продавате? Този конкретно вече е продаден. Този се продаде за 68 000. Но да кажем, Дайтоната не е модела, който този конкретно. Повечето и хора в света смятат, и това е правилното мислене, че правилната инвестиция е в стоманен Rolex. При златните Rolex спада на цените много голям. От това основно, което ние предлагаме, е писва ви часовника, който сте си купил от някъде, идвате при нас, ние ви го изкупуваме или го ползваме като първоначално плащане за следващия ви часовник. При стоманените модели на Rolex запазването на цените все още е добър вариант. Но това, което споделих в началото на интервюто, е, че се очаква една нова фабрика
да отворим скоро време и производството на Rolex часовниците ще се умножи с близо 1 милион броя. Покупката на Rolex не гарантира печалба винаги. До преди 6 месеца отивате в магазина, излезнал е вашия часовник, взимате го от магазина, разхождате при първия търговец като мен, цял свят и изкарвате някакви между 4, 8, 10 хиляди евро разлика. И всички правеха тази търговия. 2-3 часовника в годината и той връзва бюджета за някакви дискотечни пари. Но това се променя и на всички ваши зрители ще кажа, това, което беше преди 6 месеца, преди 1 година, преди 2 години, вече не е така. Не е покупката на Rolex гарантира печалба след 1 ден или след 2 дена или след 6 месеца. Даже има модел, който купувате го от магазина, тръгвате да го продавате и ще го продадете по-ниска цена, отколкото преди. Не по-висока, по-ниска цена, защото този часовник е купен в друга държава, където може да си вземат ДДС-то. Цената му е коренно различна. Аз даже доколкото знам, този часовник, пазарната му цена е под тази, която се продава в магазина. Да, точно така. Това е златен часовник, наистина зверски тежък. Няма как, нали, да го седите пред камерата. Аз, честно казвам, не би го носил. Това е 253 грама. Това е един сравнително, нали, по-лег часовник. 100 грама. И то се усеща. А и това е прекалено комплексарско за мен, някакси толкова много златово. Значи този модел се търгува много по-успешно, когато е злато и стомана. А каква е цената на този в момента? Този е 2007 година и е със старите стрелки. Да. Значи ако стрелките са с Мерцедес, цената е малко по-различна. Този конкретно е 30 000 евро. Тоест това го продавате вие? Да. А този Rolex? Това е GMT Master, нали така? Този на каква цена е? Този е 2012 година и е 12 500 евро. А ако е по-нова година и с другия безел, цената е доста по-различна. И ето пак отваряме една скоба. Нелоялните търговци правят следното. В зависимост от годината на часовника могат да сменят този безел и могат да го направят, да кажем, Pepsi или Batman. Да му извадат една фалшива карта и да го продадат за, да кажем, 18 000. Но в първия миг, който го хвана някой, който знае за какво става на въпрос, случва ли се някой да дойде и тук да осъзнае, че часовника му е бил фалшив? Да, много често. Добре, какъв е случая, който часовника бил най-скъп? Най-скъпият часовник беше Патек Филип Наутилус, да. Златен корпус с оригинален механизъм в него, но с фалшиви документи. 340 хиляди, мисля, че или 400 и няколко хиляди евро го бяха платили. Престига и аз му казах, че има грешка. И той? И не беше много впечатлен. Ма да кажем, това е доста специфичен случай. Wow. Основното, което се, как да го кажем, минават измамниците е с ролексите. 90% от часовници, които идват при нас, са с фалшиви карти. Другото, което е пробват, взимат китайски часовник, има много хубави реплики, трябва много да се внимава, слагат вътре механизъм от стар Rolex и го сгубяват. Всеки един лек часовникар го прави това нещо и го пускат да се продава. Като му направят и документи, и той за не набитото око, едно бързо отваряне и не влизане в детайли, часовника става истински. И честито на печелившия. Да, измамите са много в нашия бранш. Понеже IP-тата станаха по-желани последно време, не се ли забелязва фалшификата и при тях? При всяка една марка се забелязва фалшификата. Но най-вече при Rolex. При Rolex е все по-трудно и все по-трудно установяването. При AP също има много модели, които идват златен корпус, оригинален механизъм, но фабриката не е чувала за съществуването на този часовник. Сега дома взимаме от стоманения часовник механизма, слагаме в един златен корпус, слагаме някакъв номер, който преценим ние, но човек, който има достъп до марките, влиза в базата данни и вижда, че този механизъм има номер. Този номер на механизма не съответства на тази референция, а трябва да е бил в друг часовник и лъжата лъсва. Да, това е най-тежката схема в измамите. Предвид ли печалби може да направят? Но стана ли въпрос за AP, фалшификатите се хващат лесно. Така че спокойно, като тръгнеш да си купуваш часовник, ще се обадиш даже с снимки и ще ти обясна. Защото пък има и също хубави реплики при тях, но се хващат лесно. Той даже преди да започнем да снимаме, Калуян ни показа тук всичко, което правят. И наистина, в смисъл, вие имате 4-5 помещения, в които, нали, оправяте часовници, полирате ги, възстановявате ги и така нататък. Да, значи едното помещение е помещение, в което се регистрират часовниците, проверяват се в сайта на фирмата дали часовника отговаря на всичко написано по него, защото много често има пренабити номера. Това е другата измама. И колко време ви отнема е така да прегледате един часовник? Защото това... Някакъв път отнема и 2 часа, 4 часа, зависи. Та процедурата е със следните. Влиза в, да кажем, нашата рецепция. Тази рецепция влиза в диагноститик, който оглежда състоянието на часовника, прави снимки. На нашия сайт имаме логин информация за всеки един клиент. Той може да види след това направените снимки от нас, докъде е стигнал ремонта, какво сме установили като нередности. Той получава цялата тази информация в своя профил.
Оттам часовника се разпределя в двата департамента – полиране и ремонт на механизма. Часовникара, който ще ремонтира часовника, го разглобява и го дава на полировача, който ще прави корпуса. Този, който прави корпуса, когато финишира с всичко, го връща на този. Този часовникар, който прави механизма, го сглобява и съответно носи отговорност дали часовника е водоустойчив. Тоест колко човека отговарят за всичко това общо? Четирима. Четирима. Вау. Един, който е приел часовника, да. Втори, който го е регистрирал, часовникара и полировач. Аз даже не му казах, че не подозирах, че съществува такова място, нали, тук в България, защото не съм виждал и онлайн някой да говори за тия неща. Единствено, къде ме вкара един мой приятел, този, който е фен на Кустос. Да, той ме вкара в тази група, която, нали, намерих. И реално тогава видях, че има хора, които носят такива часовници, и че до тогава въобще не подозирах, че някой си купува такива часовници в България. А сега да разбера, че... Адски много скъпи часовници. Да. Има и доста сервизи, които са на добро ниво. Въпросът е, че всеки отговаря за себе си какво качество и какво работи. Та, аз евентуално ще си купя часовник тук. Ще ви кажа, нали, когато стане това. Това е един много особен часовник, според мен. Това е, може би, твоят Rolex. Да, това е много дебел. Това е нещо, което бих носил. Чай, че то не ми влиза в ръката. Нещо не мога да го заключая. Що имам толкова големи китки? Расъл си. Това определено бих го носил. Това е огромен часовник. Това ще държи в залата, викаш. Да, зависи от удара. Зависи от удара. И на каква цена е? Този конкретно, защото е Джеймс Камерън циферблат, 2018 година е 12 500 евро. Те по едно време бяха по-скъпи, нали така? Защото аз ги бях гледал почти по 20. 20 за лов, да. За втора употреба бяха стигнали 16. Благодаря ти много, че ни показа тия часовници. Ще оставя цялата информация за KK Studio долу в описанието, къде се намира. Вие имате ли нещо, Instagram страница? Да. Цяло всички социални мрежи ще са отдолу. Всеки, който иска да свържи с тях, мога да го направи. Както виждате наистина. Аз честно казвам, съм подозирал, че съществува такова място. Както той каза, всякакви часовници. Просто идвате, казвате и те ви го намират. Колко ви каче това IP? Да си поставя някаква цел. Почваш да се замислиш. Специално за теб ще направим специална цена. Да, непременно. 26 евро е по принцип. Ми не е толкова скъпо, човек.